Здравейте! Днес ще продължим на Underground 2. Така. Сега ще видите, че не хаква, не играя, когато не снимам. Така. И така, продължаваме си. Отивам да се вземем кола. Аха. Така, не знам защо не говоря. Караме. Този епизод не съм сигурен как ще го кръстя. Охо. Да се сменим колата. И да отидем да напушим малко, да занигуваме. Тази кола е най-добрата за първоначално каране. След това не знам, Матро и мисля, че коя беше. Не мога да се сета, да не съм играл. Геймера отсъства в момента. Сега отиваме до гаража. Това ще е поредица, не знам колко епизода. Миналия епизод го казах, мисля, че. Тука е, ти ли? Пау. Минаваме напряко, колега. Сигурно скоро ще има и влог. На колко ще е скоро, не знам. Това беше добро. Така, скоро ще може да играем нещо. Като, например, Майнкрафт, ако на геймера му тръгне. Пишете в коментарите как да се оправя Майнкрафт геймера. Защото нещо ми се е бъгнало и забравих какво ми пишеше, сам че не мога да се сета. Краш нещо. Пишете в коментарите какво е това, моля ви се. Ако можете да го правите то на Windows 7, пишете. И ще има снимане и там. Оп, малко да подрифтим. Багажът е готов. Сега трябва да отидем на Ватерхон. Да са отключили състезанията. Така. Ето, дрифт има тук наблизо.
What? Оп, без малко се обърнем. Добре, че